изречения, но преди това Мартин Димитров от Продължаваме промяната Демократична България в кулоарите на парламента. Имаме възможност да направим разговор с него. Тук упоменавам само... Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Упоменавам само, че изпратихме вчера покани отново към всички политически формации. ГЕРБ, СДС към момента отказват да дадат свой представител. Очевидно се разчита на това, което Борисов ежедневно преди старт на заседание коментира пред журналистите или на някаква друга стратегия комуникационна, нямам представа. Но факт, в момента с господин Димитров ще си говорим. И вас доста ви чакахме, между другото, господин Димитров. Отказвахте да говорите доста дълъг период от време след изборите. Сега обаче искам да ви попитам какво се случва. В момента в този час буквално ви питам какво се случва. Текат ли консултации, разговори между ГЕРБ и вашата парламентарна група ППДБ за председател на Народното събрание? Ние не разговаряме с ГЕРБ в момента и това е наша позиция, която категорично обявихме, защото България имаше правителство, имаше работещ парламент, имаше премиер Денков и по един безумен, ненужен начин ГЕРБ свалиха това правителство и направиха заявка, че ще управляват заедно с Пеевски. Виждате какво става с заявката им. Но ви обръщам внимание на следното нещо. Това е седмия мандат, който ГЕРБ получава последните няколко години. Седми мандат и са на път да провалят седми поред мандат ГЕРБ за създаване на кабинет. Двете правителства, които ги имаше последните години, които бяха направени с висока цена, с големи усилия, бяха с наше участие. Те за седми път са на път да се провалят в създаването на правителство. Защо според вас се случва това? И понеже казвате ГЕРБ и ДПС искат да управляват заедно, та вие също управлявахте заедно с тях 9 месеца. Разликата е, че имаше ясна програма. Освен това, нашите отношения тогава бяха само с ГЕРБ, подчертавам. А ГЕРБ бяха тези, които се опитваха да вкарат ДПС в уравнението през цялото време. И това се превърна в много важна конфликтна точка, за да не се случи ротацията, заедно с факта, че ГЕРБ не подписаха най-важните реформи за службите, за регулаторите, съдебната реформа. Така че ситуацията беше много по-различна, но важното е друго. В трудни времена България имаше правителство. И това правителство беше успешно и беше редовно. Тези, които го събориха и предизвикаха сегашната криза, те носят цялата политическа отговорност. Какъв е обаче вашия вариант за действие? Сега, какво очаквате вие да се случи? Защото казвате, че ще бъдем силна опозиция след управлението ви, което претърпя крах с ГЕРБ СДС и с подкрепата на ДПС. Това не е маловажен нюанс, между другото, от картината. А видяхте какви са резултатите от изборите. Щетата за групата ви е доста сериозна. Какво ще правите вие? За мен е важен десния завой, който започна специално да България да бъде продължен. Но има един много важен нюанс. Нюанс е следния. За 2023 година България има най-добрите икономически резултати последните години. И това не трябва да се забравя. Да, ние платихме висока цена, но тази цена беше за сметка на доста добри дела, които успяхме да постигнем. И аз съм убеден, че избирателите, които прецениха да не гласуват за нас на тези избори, има шанс отново да си ги върнем. Но в какво включва този десен завой? Ние трябва да продължим в посока добра среда за малкия бизнес, защото така дойде растежа 23-та година. За да продължи, трябва да премахнем тормоза върху малките фирми. Трябва да продължим в посока битка с монополите. Има монополи, които дигат цените, съсипват цели сектори в България, костват огромни разходи за потребителите. Това е заради неефективната КЗК и други причини. Тоест, другото, което трябва да продължим, е битката с монополите. На трето място, ние сме гаранцията, че няма да има повишаване на данъците в България. Защото за да имаме позитивни данни за растеж и развитие, данъците трябва да останат такива, а където има възможности да бъдат намалени за по-добра среда за развитие в България. На следващо място, Шенген и еврозоната. Това, което ми е голяма болка, е, че при последното ни редовно правителство с премиер Денков, ние бяхме на прага на пълноправното членство в Шенген и влизането в еврозоната и точно в този момент това правителство беше свалено. Но тези цели остават и трябва да бъдат реализирани и това е част от
десния завой, за който говориме в Да, България. Господин Димитров, слушах ви внимателно и всичко това, което изборихте, всъщност е свързано и с функциониращ парламент. И ако гледаме ситуацията в момента, ако няма председател и ако не се обедините в това да свършите тази работа, влизаме в конституционна криза. Без председател няма заседание на Народното събрание, няма законопроекти, няма законодателни инициативи, нищо няма. Избрани са депутатите, които ще си взимат заплатите, обаче няма какво да свършат и да работят. Знаете, в 48-я парламент не го посочвам, а не предишния, защото тогава първото заседание продължи цели 7 дни. В този смисъл, за да продължите вие, макар и в опозиция, да гоните всички тези цели и законодателни инициативи. Разсъждавате ли над въпроса да подкрепите някои от предложените номинации? Не ви казвам да подкрепите номинацията на ГЕРБ, но ви питам, не разсъждавате ли в тази посока в крайна сметка, че сме на ръба да влезем в конституционна криза? Без ние много добре чухме нашите избиратели, които ни отредиха място на категорична опозиция. Имаше работещ парламент, госпожо Инджова, само преди няколко месеца. И този парламент можеше да продължи да работи, ако не се бяха появили ГЕРБ, които да си счупят думата, да счупят правителството и да счупят парламент. Защото това го свърши, това го направиха те. То не е някакво случайно събитие, което се е случило тук така. Така че и много се извинявам, но тези, които предизвикаха тази огромна криза, включително парламентарната, включително политическата, това, че в момента нямаме редовно правителство, няма работещ парламент, е цяло тяхна отговорност. Да разбирам, че тотално не обмисляте вариант, в който да преосмислите позицията си и да се отпуши работата на парламента. Не давам уклон към вас като причина за това, което се случва, но виждаме, че няма мнозинство достатъчно за избор на председател. Без председател, пак казвам, на практика и вие не може да си вършите работата, за която сте изпратени там от избирателите. Да, но ние сме тези, които бяхме направили работещо правителство, имаше работещ парламент, нещата се случваха както трябва в България, макар и трудно. И плащахме политическата цена за това. Много се извинявам, но трябва да е ясно в сегашната политическа ситуация, кой ни доведе до тук, кой призика тия предсрочни избори, кой вкара България в поредната тежка политическа криза и не трябва тази вина да се опитвате да се разхвърля насам и натам, включително към Продължаваме промяната Демократична България, защото просто не е честно. Да, ние платихме висока цена, загубихме много гласове на тия избори заради правителството, което направихме и резултатите, които постигнахме. Но сегашната криза си има име и името е ГЕРБ. Така се казва сегашната политическа криза. ГЕРБ-ДПС. Честно да си призная, не знам защо се почувствахте уязвен, не хвърлям вина, не съм и съдник, съм журналист и ви казвам нещо, което практически виждат избирателите. В момента българският парламент не работи. Първото заседание продължава втори ден с 1000 почивки до момента и никакъв развой на събитията. Хората очакват от депутатите да решават проблемите, да правят закони, които да улесняват живота им, да се повишават доходите и така нататък и така нататък. А не 2 дни да сме още на първото заседание. Надявам се да не стигнем до 7 дни като 48-я парламент. И пак казвам, това не е насочено към Продължаваме промяната Демократична България. Само говорим за всички политически формации. Видяхме избирателната активност. Участваме и в неформални разговори като нормални хора извън работните си места. Искам да ви кажа, че аз лично допускам от това, което чувам от хора, че следващата избирателна активност на следващите избори вероятно ще бъде и под 30%. И вероятно голяма част от формациите няма да са тези, които са там, защото виждате за 100 000 гласа влизат различни формации с различни евроатлантически, неевроатлантически посоки, геополитически и така нататък. Вероятно разбирате за какво ви говоря. Да, съгласен съм и затова нека да видим обективно кой последните 4 години в тежка ситуация създаде правителство и разблокира политическата криза, за която вие говорите. Това бяхме само ние. Грешка ли беше тогава? Чакайте, само чуйте ме вие сега. Чувам ви. Кой създаде две правителства? Първо Продължаваме промяната, после Продължаваме промяната Демократична България. ГЕРБ са получили 7 мандата за създаване на правителство. И в момента са на път да провалят 7-я мандат. Тоест те 7 пъти са се провалили. Разбрах, това го казахте. Така, много важно. Искам в този смисъл да ви попитам, грешка ли е според вас, лично ви питам,
Познаваме се и съм сигурна, че би следвало да отговорите откровено. Грешка ли беше тази колаборация с ГЕРБ СДС и подкрепата на ДПС за 9-месечното управление общо? И това ли донесе най-голямата ви щета? Ние политическа цена, че плащаме и това го казвам откровенно на българските граждани. Те го видяха и ние го разбрахме. Но за мен създаването на това правителство не беше грешка. Политиците трябва да можем да поемаме сериозни отговорности в трудни моменти. И това беше поемане на тежка и сериозна отговорност в труден момент за България. И да, ние сме готови да платим цена за това. Да поемем отговорността в труден момент и го направихме, създадохме кабинета Денков, придвижихме България напред по отношение на много важни въпроси. И платихме цената. Така че това не е било грешка. Пак ви обръщам внимание, че ДПС не участваше в този процес. Подкрепеше ви по редица въпроси, търсихте мнозинство за Конституция. Така. Те се включиха по протестите и рамо до рамо беше Пеевски с Денков и така нататък и с Кирил Петков. Те се включиха по отношение на Конституцията. Но сега трябва да видят следното нещо хората. Трябва да видят кои политици могат да взимат трудни решения, които са на последните години са направили важни неща за България. И ето, ГЕРБ поискаха ти избори, спечелиха ги с 10% и какъв беше смисъла? Аз не виждам журналисти да отидете при ГЕРБ и да ги питате защо ги предизвикахте тези избори. Ето, спечелихте ги с 10% спрямо Продължаваме промяната демократична България. Ето, ДПС е втора политическа сила. И какъв беше смисъл от това? Това въпрос аз не съм видял някой да им го зададе. Не обръщайте към медиите. Това е винаги удобна поза за политиците, да обръщат в един момент към медиите, когато нещо не им харесва. Задават се всички въпроси към ГЕРБ, между другото. И пак повтарям, не сме спрели да търсим представител на ГЕРБ да участва в предаването ни, но те отказват. Имат си някаква различна, не знам точно каква комуникационна стратегия. Затова ви благодарих, че пък вие поне пак след поредни дни на мълчание, в крайна сметка заставате пред камерата ни и може да се говори с вас. Спирам този лек спор, който така сътворихме с вас, защото според мен това не е спор, а по-скоро отговори на въпроси, които си задават избирателите. Какво се случва и какво ще се случи. И в този смисъл да завършим с това. Ако при вас дойде третия мандат, защото втория по Конституция отива в ДПС в случая като втора политическа сила. Третия мандат е по избор на президента и тук, виж, влезем в хипотезата. Президента връчва на Продължаваме промяната демократична България този мандат. Какво ще правите с него и с кого ще говорите? Нека да не изпреварваме събитията. Аз съм се научил в политиката, ако възникне такава ситуация, тогава да бъдат направени съответните оценки. В момента е много рано да водим този разговор. А ще има ли все пак с кого да говорите? Има ли такива формации в момента в парламента, с които да говорите? Когато дойде момента за третия мандат, тогава ще обсъждаме тази тема. В момента е изключително рано, много предварително. Този разговор не би бил полезен да го водим сега. Дава предвидимост обаче на хората. Така, имаме в момента предвидимостта да видим първите два мандата, какво ще се случи от тях, да видим тия, които ни закараха на тия безумни предсрочни избори, какво ще постигнат и като минат първия и втория мандат, тогава е момента да говорим за третия. И аз, ако ме поканите, с най-голямо удоволствие ще дойда пред вашата медия да обсъдим тази тема. Каня ви, разбира се, господин Димитров. Усмихвам се, защото още в началото на предаването си говорихме с политически наблюдатели за това, че с всеки изминал ден, господин Киряков го каза това, с по 10% се качва шанса за това България отново да отиде на избори и на есен. Какво мислите за това и финал поставяме по този начин? Това не е добър вариант за България, но по тази пазалка се движим от момента, в който беше свалено последното редовно правителство. Много жалко е, че не бяха оценени нашите огромни усилия, жертвите, които направихме, за да има това правителство, цената, която платихме. И то беше лековерно и по безумен начин свалено от страна на ГЕРБ. Сега плащаме цената на техните действия. Защото ако имаше ротация, имаше редовно правителство, щяхме да сме още по-близко до Шенген и еврозоната, ще има работещ парламент с всичките му сложности и труден процес на взимане на решения. Но нещата работеха. Виждате сега къде ни пратиха. Те ни пратиха отново в много тежка криза.
И понеже казахте парзалка, веднага се сещам за интервюто на Радан Кънев, което даде пред Българското национално радио. Моля ви, наистина финал с това. Той каза така: тази коалиция във вида, в който е, няма видимо политическо бъдеще, визирайки ППДБ. Вече подкрепата е твърде ниска, тенденцията е пределно ясна. Продължаването на същата политика, независимо от оставката на Христо Иванов, няма да промени нищо. Ние сме на парзалката и тя е добре намазана, посоката е надолу. Какво мислите за тези думи и предстои ли обсъждане на бъдещето на коалицията ППДБ? Ние имаме наши проблеми за решаване и ще ги решим. Коалицията трябва да бъде заздравена, да работи по по-добър начин и ще работим в следващите седмици именно в тази посока, да си видим проблемите, да почнем да ги решаваме, да подобрим диалога си с хората. Благодаря ви, господин Димитров. Тепърва ще ви очаквам пред камерата ни, защото подозирам, че развитието на политическата ситуация ще бъде доста интересно, непредвидимо в някакъв смисъл. Да видим дали днес ще има развръзка изобщо по темата за избор на председател на Народното събрание. Благодаря ви още веднъж. Успешен работен ден. Мартин Димитров, народен представител от групата на Продължаваме промяната демократична.